подхванаха в директен сблъсък. Това е третият ни матч, всъщност вече четвъртият, защото програмата малко се смени и ни очакват още четири. Така че сме на средата на тази квалификация и тези плейофи за големите финали на сезон 1 на 23 март в София. Така, до тук имаме Иван, Никола и Елди Сторм, които продължават напред и ще се видим с тях в зала 3 на НДК. Но имаме още доста хора, които трябва да решим кои ще бъдат. Така че наблюдаваме в момента Ади и Lost Future, първият им матч, 0 на 0 време резултат и едно ново начало, както се казва в тази битка. Да видим кой кого. Какви са дековете? Имаме Пека, имаме Battle Ram. Аз пускам лайв чата да му фърляме по едно око. Така, Nightbot-а пише как да последвате в YouTube. Там ще има информация за нови неща, така че не е лошо да ударите един съб с камбанка. Така, Слай, може да се видим някой път. Еми, ела на 23-ти в София, ще ме видиш. Така. Не знам сега какво се случва тук. Имаме отгоре интересен дек, който си е абсолютната класика, а отдолу с новия Ram Rider. Тук Royal Ghost-а си свърши работата. Имаме отдясно Battle Ram. Бандитка срещу бандитка, така че нещата са канализирани вече. Сега, Дели Пончик и Иво да се готвят след този матч са те. После имаме Антуан и Headhunter, Джидани и Владимир и Keep Calm срещу Росен 316. Възможно ли са някои преместени, ако случайно играчите ги няма? Така че не искам да дисквалифицираме никой заради забавяне. Затова стойте на линия, гледайте стрима или следете чата. Но аз затова постоянно съобщавам и мачовете, които са, за да може играчите да се ориентират горе-долу с времето и да знаят кой кого. Така, Слави, кажи някоя шега, разкажи някоя смешна история. Сега сме тук по друг повод, ако искате шеги, мога да направя някоя стендъп комедия някой път. И ще може да не видите, да се шегуваме. Но сега сме по друга причина тук на живо в Twitch, а това са плейофите. О, двете кули наведнъж, почти едновременно, хора. И тук Ади взима сериозно предимство и върху третата кула очевидно Lost Future се отказа. Така че Ади взима първата битка и му пишем една чертичка на него. Да видим какво ще се случи с втората. Сега, аз ще пиша Дели Пончик и Иво. Навъртайте се тук. Така, тук двамата имат около една минутка горе-долу да си оправят дековете, след което да пускат втората битка. Те почнаха, аз не имам нужда да го пиша това 30. Труда ми отиде на кино от цялото това писане тук и ги пускаме. Аз така трябва да дам зор, за да може да се движим и времово, защото вече е 9 часа. Имаме още доста битки, не искам стрима да продължи до 1 часа през нощта. Искам всичко да си е така нормално и да си приключим на време. Всеки да си гледа стандартно и да нямаме изчаквания и моткане. Така, 1 на 0 за Ади срещу Lost Future. Сега имаме промени по дековете. Поне от едната страна. На Ади едва ли му е нужна промяна, защото той изигра много добре своите карти предната битка. Да видим обаче Lost Future как ще се оправя този път. Бейбито там ще свърши работа срещу Battle Ram и миниените, но какво ще използва в офанзива? Слави, какво да правя, ако госпожата ми по занимавания е пълна вещица? Не знам. Гледането е омагиоса. Така. До тук равностойно представяне и на двамата. Но имаме must win за Lost Future, ако иска да има шанс за продължаване. Докато при Ади нещата изглеждат доста по-добре. При него една победа... Ей, тая как даш над бандитката. При него една победа му осигурява следващото място. Ако той победи, ще се изправи или срещу Дели Пончик, или срещу Иво от следващия матч. Да видим обаче какво се случва в текущия. Ясно, ще разчитаме този път на Лава Дек.
Пеката на Ади напредва. Да видим как ще отреагира тук в тази ситуация. Миниените. Royal Ghost. Добре, Lost Future доста добре го контратакува тук и даже ще направи малко демидж в горната дясна кула. Бейбито се насочва на там. Обаче е привлечен от бандитката. Така. Да видим, ще имаме ли тук някакви бързи контри атаки, защото време вече елексирът тече с двойна скорост. А до овертайма остават само 30 секунди. Абсолютно равностойна битка наблюдаваме тук в момента. Макар че като чили в момента от към еликсир, Lost Future е малко по-добре. И започва своята атака от ляво. Да видим обаче какъв ще е отговора на Ади. Ух, интересно, интересно хора, вижте какво се случва тук. Слави, писах ти на мейл, добре, ще го проверим после. Ой, какви здрави битки ни очакват само наистина. Дели Пончик, след това Антуан, Хедхантър, имаме Джидани, Владимир и Кип. Кам, момчета, ако гледате стрима, навъртайте се. Ако не, очаквайте в лайв чата. Ще ви кажа кога сте вие. Аз малко трябва да се поразтегна. Между другото, фанелката е на A1 Gaming, много е яка. Всъщност мен много кеф, аз гледам да си слагам само на тези стримове, но си я носа и по принцип. Не знам дали се вижда добре, защото е доста светло тук, но има сребърния шлем. Да видим обаче какво се случва с битката. Чакаме. Имаме 1025, 980 и тук нещата вече изглежда, че приключват и става 1-1 временния резултат. Ади срещу Lost Future 1-1. Те ще решават кой ще продължи напред в трети сблъсък помежду им. Докато се настройват, Иво и Дели Пончик се тук и изчакват. Аз ще запиша резултата в случай, че някой не го знае пък. Така. След този матч ни очакват 1, 2, 3, 4 още сблъсъка хора. Аз ги съобщавам постоянно да се знаят. И със сигурност ще са интересни, особено към края имаме G-Dani срещу Владимир и Кипкам срещу Росен 3.16, познати имена, добри играчи, но очакваме тук какво ще се случи в тази битка между Lost Future и Ади. Изчакваме ги, ще дам ултиматум, ето. 30 секунди. Да видим сега. Броим. Всички очакваме. 100% и двамата сега браузват някакви декове или си донастройват тяхните. Нещо, което... Между другото и това си го има доста. Да играят ли със същия дек, който им е спечелил битката. Или да променят нещо. Lost Future е готов. Между другото изчакваме Ади и той да се включи. Чакай да аз имам ли някакъв чест за отваряне? Имам. Оп, айде, ние сме. Така, третата битка, която ще реши кой продължава напред към 23 март, когато са големите финали на сезон 1 на A1 Gaming, лигата по Clash Royale. За сега имаме трима финалисти. В момента решаваме кой ще е четвъртия. А тримата предишни са Иван, Никола 11 и LD Storm. Сега е време да видим кой ще е четвъртия. Да видим. Очакваме. Оо, тук имаме добре. Балонче. Обаче то ще бъде. Оо, какъв як фриз имаме от лявата страна. И балона на Ади си свърши страхотна работа. Бум! 6-6-6 остава кулата на Lost Future. Добре, започваме интересно. Лавата тръгва нагоре, балона.
Обаче от другата страна сигурно ще заплаши отново кулата долу в дясно. Така. Тук нещата са добре. Инферното ще се справи спокойно с тази лава. Ето го и отново прекрасния фриз, който дойде точно на време между другото и вижте как хубаво ще се справи с тази атака. Все пак отнесе малко демедж между другото, ако трябва да сме честни. Да видим обаче дали ще се сформира някаква лека контричка тук с... Но едва ли като гледам. Съвсем лек демидж отнесе долу в ляво кулата. Да видим обаче тук каква ще е ситуацията сега. Ето го и по две еликсира. Лава от ляво. Ще имаме същата ситуация, която се повтори преди малко в лявата страна, но интересно ще е отясно, защото кулата на Lost Future е само на 666 здраве. Кой е този номер? Някой знае ли? Апишете в лайвчата известното 666 какво символизира. Да във вида. Айде малко повече активност в лайвчата, много сте се успали нещо. И така, балончето напредва, напредва, напредва и не можа да удари, но пък бомбата ще направи демидж. Горе нещата се изравняват. Вижте в дясно обаче, в дясно става много опасно и Lost Future. Lost Future е на път, според мен, да удари много лошо кулата и фриз в защита, но това няма, едва ли ще го спаси. Нека да видим обаче, нищо не се знае. От лявата страна има атака с Lumberjack, напрегната история, напрегната история и тук е ясно, тук е ясно. Lost Future продължава напред, скъпи приятели, отбелязваме му победата и Ади беше обърнат. Той взе първата битка, но нещата се обръщат в Clash Royale. И честито на Lost Future, който продължава напред. Записвам го в таблицата. И ще се видим с него в София на 23 март. Зала 3 на НДК. Тук ще ги поздравим момчетата. Good Game, Дели Пончик, Дели и Иво. Вие сте. Така. Да видим сега те двамата какво ще ни спретнат тук. Изчакваме ги да се приемат битките. Дели Пончик е готов. И приема! Много са бързи те момчета, браво! Ето това, уважавам хората, които действат. Така, good luck, имаме и fair play, винаги оценен. Така, хора, много пъти повтарям така. Някакъв паразит ми е станал вече. Но, имаме 4 човека, които продължават напред в INO Gaming Лигата и сезон 1. Това са Иван, Никола 11, Lost Future, новия, който се присъедини към тях, и Elder Storm. Сега сме с петият матч от 8 на финалите между Дели Пончик и Иво. Един от двамата ще се изправи срещу Lost Future на финалите, които са на 23-ти. А след това да се готвят Антуан, Headhunter, G-Dani, Владимир, Keep Calm и Rosen316. Така, интересни, интересни сблъсъци. Тук виждаме... Мисля, че си издех ще има от страната на Иво. Не знам, не съм 100% сигурен. Но да видим доста бързи. Ето го. Ето го и Xbox. Като видим карти 1, 1, 2, 3 и се появи Теслата, е ясно какво ще се случва. Отдолу се играе какво... Какво ще имаме? Пека или Мега Найт? Сега ще видим. Между другото, от тук Xbox приключи защитната му функция. Дявола, дявол, усетих се, така се казват Ариуса и Лодаки са Христо и Константин се казват, съответно. Така, продължаваме с битките, скъпи приятели. Този стрим ще е около 2 часа, 2 пъти повече от стандартните ни стримове по Clash Royale, които са в INO Gaming Лигата. Да видим обаче тук какво са си спретнали. Коцио, да, Ариуса ни гледа. И базика, той Лодаки се съмерваше тук наскоро. Слави, аз съм във вашия втори клуб на Brawl Stars. Браво, аз съм там. Опа! Почнахме. Дабл тайма на еликсира. И ето го, Royal Giant. Нито Пека, нито Мега Найт не познах. Да видим какво ще се случи обаче с Royal Giant, който е най-досадната карта. Мали толкова да ми е досадната карта, наистина. Обаче пък виждате каква страхотна работа върши в момента. Половината му кула е бай-бай.
Трябва му нърф на Royal Giant, нали? Знам аз. Ама както са тръгнали те балансиращи промени с Clash Royale, направо не мога повярвам какви неща правят. Ако това е спасяване на играта, аз съм... Не знам какво вече. Последните секунди влизаме в овертайма. 904. Тук ще видим всеки момент неговата офанзива срещу дясната му кула. Така че Дели Пончик тук има предимство със своя досаден Royal Giant. И двамата играчи са добри. И двамата играчи имат опит. Така че ще видим. Тариус е Христо. Го-го. Научи се малко. Ето го Royal Giant. Така, там има единствена Тесла, която ще бъде повалена. И... Оооо! Ексбол в средата. Добра защита тук. Обаче, атаката няма да може да се случи. Well played. Сега, ето го. Ето това очаквахме да видим дали ще успее със своята офанзива преди Royal Giant да стигне до кулата му. Като гледам, май не. Royal Giant е вече... А, не, локна върху. Какво това? Тесла има там. И 36. Бум! Победа! Дели Пончик взима тази битка и му слагаме една чертичка победоносно. След това изчакваме една минута да си понастроят нещо декове, ако искат да пипат, и трябва да започна с втората битка. А аз ще предупреда Антуан и Headhunter. Така, Хента, тук ли сте? Те са следващия матч, после имаме Джидан и Владимир. Антуан е тук. Идва скоро, навъртайте се. Да, Дели да пуска като е готов. Така, пишем много набързо, да видим дали ще се случат нещата. Лека нощ на всички, късмет утре в училището, късмет, успех да изкарате, много шестици. Изчакваме тук Дели Пончик да пусне своя реквест, а аз ще отдъхна една секунда, затова пускаме реклами. Прекъсваме прекрасната реклама на Huawei, защото битката е вече на лице и започваме 1 на 0 за Дели Пончик. Сега играят втори матч. Иво е с must win в този матч, ако иска да има шанс, за да продължи напред. Докато при Дели Пончик, ясно, ако бие, отива. На 23-ти ще се видим с него в София и той ще се изправи срещу Lost Future, изгубеното му бъдеще. Също сме го срещали доста често в турнирите, между другото много добър играч. Така. Да видим сега. Добре, добре, всичко е наред. Всичко е наред. Тук имам 1000 устройства около мен, които трябва да фърлям по едно око. Но битката е в разгара си. Да видим сега какво е скрил в ръкава си Иво, който трябва да победи, ако иска да продължава. Видим. Бум. Като гледаме, имаме промяна и от двете страни. Но... коя ще е успешна? Ууу! Интересно! Своя graveyard тук, обаче веднага имаме и Poison. Хм,
Интересно, интересно. Тази битка ще е интересна. И двамата са си променили дековете. Кой ще пребъде обаче? Отново Фърнас. Пойзана, който сега ще си го изгърми. И Грейвярд срещу Грейвярд. Те хора са си направо избрали почти еднакви декове. Като цяло, виждате, че след двата грейвярда нещата са горе-долу равни. 1400 на 1500 хелт имаме на курите, които са по диагонал. Така, Кенан Кард в защита, който отива към атака. Напред във времето, само 25 секунди до влизането в овертайма. Ето го новия горе грейвярд, естествено контриран с Poison. От двете страни имаме и грейвярд, и Poison, така че контрите са ясни. Но тук не знам, с тези две фърна се става малко по-опасно за Дели Пончик. Дали обаче ще успее? Да, ето го и грейвярда, съответно Poison веднага в контра. Продължават да бълват своите Fire Spirit-чета. Между другото, за гората в ляво ще е последния Fire Spirit сет от двама. Тук битката става напечена. 970 на 1365. И пада. Двамата си пазат Poison-ите. Сега същата стане ситуацията и отдолу. Poison е на кулата. 769 остана. А горе сме на 1100. 2 минути и 20 секунди до края на битката. Там има един Айс Голем, който май направи 1-2 удара. Интересно, хора, интересно. Това са битките на най-големите в България в момента, наблюдавате. Знам, че Clash Royale не е в апогея си, който беше от 2017 година. Сега е повече Pro Stars и искрено се надявам от Supercell да пуснат някакъв вид e-sports, за да може да започне турнирите и на нея. Искаме го и ние, обаче ако си спомняте в началото, когато нямаше турнамент системата, да организираш нещо на Clash Royale беше да ти гръмне главата. Като пуснаха турнирите, всичко се улесни. Очакваме също да се случи и за Brawl Stars. Така че очаквайте информация, ако има нещо такова свързано с турнирите, а на 23-ти може да все пак да има някоя изненада свързана с Brawl Stars и с Fortnite. Така че следете и Facebook на едно, и каналите в YouTube, и моя, и техния. Ще има информация. О, 157, тук стават напечени нещата. Иво, мисля, че ще се върне в играта. Ето го и Poison. Всичко отива на победа. И Иво изравнява резултата. Отново оспорвани битки, скъпи приятели. Наблюдаваме Иво срещу Дели Пончик и в момента резултата е 1-1. Отново всичко ще се реши в третият матч помежду им. Изчакваме ги да си нагласат дековете, а аз наистина вече имам нужда от почивка, защото знаете, че избързахме, затова пускам рекламата вече. Изненадай сетивата си с разтърсващ Harman Kardon звук, 4 говорителя и премиум дизайн. Наслади се на кристална картина, благодарение на уникалния 10,8-инчов дисплей и мощна батерия с технология за бързо зареждане. Новият Huawei MediaPad M5, създаден от звук и светлина. И връщаме се отново, защото те са готови 1-1. Битката между тях започва точно в този момент. Да видим какво ще се случи тук. Това е решаващия матч между двамата хора. Или Дели Пончик, или Иво продължават напред на 23-ти. Ще се видим с тях в София, евентуално с единия или с другия, така че трябва да решим кой. А до момента са се класирали, които със сигурност ще се видим в София. Иван, Никола 11, Lost Future и LD Storm. Сега, изходът от този матч ще реши кой ще е петият четвърт финалист. Да видим, тук ситуацията става интересна. Дековете, мисля, че Дели Пончик се върна към първоначалния му дек. Отгоре, мисля, че също, не съм 100% сигурен, но да видим.
Имаме Ram Rider, не. Имаме Hunter, не, не. Иво играе с различен дек. Докато Дели Пончик май се е върнал към дека от първата си битка. Оу, тук си направи демиджа тая. Тази стара нова карта. В колко часа ще са финалите, влез от линкчето и ще разбереш всичко свързано с финалите, къде, кога, защо, колко. Абсолютно всичко е там, само да ти кажа, че билетчето е 5 кинта, което си е наистина супер. Благодарение на едно и спонсорите, които виждате под мен. Това се казва да мислиш за хората и да държиш билетите ниско, за да могат повече хора да си го позволят и да дойдат на това уникално събитие, което ще се състои на 23 март в зала 3 на НДК. Така че заповядайте да се видим там. Със сигурност ще е интересно. Дели Пончик тук организира първата си офанзива. Тук има един хънтър. Poison. Добре. Тук се изравниха нещата. 900 на 900. Батълрама е привлечен от лявата страна. Батълрама, боже, Ram Rider вече. Съп побърках. Така. Ето, Nightbot-а си знае работата. Билетите за финалите на живо са вече в продажба. 23 март НДК. Всеки посетител ще има възможност да се включи в редица предизвикателства. Както ви казах, за Fortnite или за Brawl Stars. Мини турнири, томболи на място. Уникално събитие ще е, така че цъкайте, действайте, вземете си билет, защото не са неограничени местата. Не може да съберем 10 000 човека. Или 20 000, както е Комикона. Доста по-малко са, така че който превари, той завари. 5 кинта билет. Какво му плащаш? Бум. Sudden Dead. Леко предимство имаме за Дели Пончик тук с 582 хелт на кулата в ляво, но пък Ram Rider-а тук тръгва напред. Ой, удари. 311, 284, Poison да върши работата там. Сега пък предимство от страната на Иво. Така. Тази бандитка е опасна, обаче мисля, че тя ще тръгне. О, тук има така good game. Ето го, ето го, ето го, ето го. И Иво тук взима битката и продължава напред. Иво, честито. Ти си следващият ни четвърт финалист. Ще се видим с тебе в София на 23-ти. Супер! Страхотни битки станаха. Имаме още три, които следват. И това са Антуан и Headhunter. Пишем веднага. Антуан и Хед, вие сте. А тук като ги чакаме те да се наконтят, нека да ви покажа какво ще ви очаква на 23-ти в НДК. Каним те на най-епичната битка. Виж на живо финалните срещи от А1 Gaming League сезон 1. Оспорвани битки. Хиляди участници, един шампион. 23 март НДК. Вземи билет сега на А1 Gaming BG. Прекъсваме прекрасната реклама, като има много пъра и се обърква човек. Прекрасната реклама на HP Omen, които тествах между другото в канала The Clashes в YouTube. Може да изгледате ревюто. Машинките са много сериозни, да ви кажа честно. И чак се очудих на някои неща, които направиха, защото се доближиха опасно близо до моята машина, която всички, които следят канала, знаят за какво става въпрос. Та ево на HP, че са създали такова животинче. Гейминг лаптоп в най-сериозното му определение. Но сега, скъпи приятели, се насочваме отново към Clash Royale. Ето тук, където се изправят един срещу друг. Headhunter и Антуан Паскалев. Това е петият матч от 8 на финалите. Да се готвят G-Dani и Владимир, Keep Calm и Росен 316.
Това ще са мачовете от този кръг. Следващите четвъртфиналите ще се проведат на живо в София. Както видяхте преди малко на рекламата, ще има 5 игри, ще е уникално, много челенджи, много мини турнири. Така ще се изкараме супер в София. Заповядайте всички за утре на НДК. Повтарям го постоянно това нещо, защото има нови хора, които идват в стрима, стари си отиват, които вече са чули тази информация. Та! Я да видим сега. Какво се случва тук? Последен и в YouTube най-бота Слави. Мале Слави помня как Нико ги пръскаше с Overpass. Да, с 5 хетки. Тук обаче какво имаме? Съвсем различни декове. Пека с Електро Дракон. Имаме обаче и Голем с Електро Дракон. Така че интересни, интересни битки отново. За пореден път се изненадваме тази вечер. Между днес влезнаха новите Balance Changes, които... Пак странни решения от страна на Supercell, но те си знаят, няма да ги съдим, те си знаят как се контролират играта. Да видим, G-Dani срещу Владимир е следващия матч, да се готвят те и Keep Calm срещу Rosen 3.16. Вече сме час и половина в стрима, сериозни битки и сериозни проблеми решаваме тук, скъпи приятели. Това са кои хора ще отидат на 23-ти и ще се изправят един срещу друг на финалите на сезон 1 на N1 Gaming Лигата. Така! Даже сега забелязвам заглавието на този стрим, кои 8 ще се класират за финалите. Кратко, точно и ясно. Търсим 8 човека. Да се съсредоточим сега в самите битки. Електро отново напредва към кулата. Пека пусната отгоре. Добре, Електрото успя да отскубне там малко демидж. Батъл. Ram Rider, простете. Това Ram Rider, Battle Ram, нещо, защото така ги бъркам. Голема, дали ще се пръсне до кулата, а? Какво ще кажете? Бум, ето го! И успя да направи демиджа. Имаме Електро, имаме Мега Миньон. Така че там кулата ще отнесе малко демидж. 1100, 1000, да, около 1000 ще е. Сега да видим как ще бъде спряна атаката на Headhunter. Пъката ще успее ли да направи удар? Ще успее ли? Аз залагам... Не, беше спряна от гардовете. Нов голем. Голема там ще разчита на своето пръсване пред кулата, обаче този път май няма да стане работата, защото е привлечен от фърнаса. Имаме Poisonче, което ще направи със сигурност демидж и на кулата, и на този Flying Machine, и на пеката, който е в радиуса му. Нещата се пренесаха странно. От дясната страна имаме един Ram Rider, който ще се опита там да направи нещо, но е бързо спрян. Със сигурност тук... Дали има смисъл да пуска... Опа! Електрото си действа. Това ще я кажа, че в момента няма смисъл да се пуска голема, защото ще бъде привлечен моментално от фърнаса. По-хубаво да измисли някаква защита, докато фърнаса падне и да си пуска поизънчета, доста по-ефикасно. И ето, остава на 188. Няма нужда да се хъбат 8 еликсир за голема, като можеш да прекарваш поизъни. Имаш предимство в момента и Антуан Паскалев е достатъчно умен да се възползва от това предимство. Ето, good game сигнала. Но ще стигнем и този поизън, 53. И още един готово. Антуан Паскалев 1-0 срещу Headhunter. И за сега предимството е при него. Да видим обаче дали ще успее да го запази във втората битка помежду им. Аз бих, нали, класиран си Иво. Да бе, човек. Ти ако не знаеш, че си бил, кой знае, ти си играл. Така. Добре. Чакаме отново да се появат. Ето, Headhunter е готов за реванш и Антуан Паскалев приема. Втора битка помежду им. Временното предимство е от страната на Антуан Паскалев. Headhunter тук трябва да покаже доста сериозни умения, ако иска да има шанс за трети матч, който може би ще му осигури място на четвъртфиналите в София. Така, Антуан май няма да промени дека си. Като гледам и от другата страна е същото. Бандитка.
Да, в 10 часа започват. Знае за какво става въпрос лайв чата. Нов Ram Rider. Тука, до тук абсолютно същите декове. Там ще бъде спрям обаче Ram Rider-а. Да видим дали ще се разчита и на същата стратегия в такъв случай. Poison-и. Well played, good luck от страната на Туан. Ламбара тръгва напред. Сега интересна ситуация тук ще се получи. И двамата си знаят геймплея, знаят си дековете, така че ще бъдат доста по-предпазливи. Дали няма да видим някаква изненада все пак в началото още? Тук по трима. Добре. Хендхантър успя да отскубне малко, да отчупи малко от кулата. И то не е малко, ами цяла една трета. Сега е времето на голема. Дали по някакъв начин ще успее да махне фърнаса преди това, за да не бъде привлякан този голем. Или ще остави нещата така и ще разчита на Poison-и. Хедхантър прехвърля офанзивата си от лявата страна. Ето го Poison-а му. Така, голема се пръсва далеч от мишената. И тук имаме една доста сериозна пека, която тръгва към кулата. Обаче имаме и електро, което ще попречи това да се случи, да стигне до кулата и да удари. Нов батълрам. Между другото, с този батълрам Headhunter успя да отчупи този демидж и вече половината кула горе няма. Опа! Обаче тук е един интересен голем, който сега фърнаса ще падне и тръгва напред. Ще успее... Не е нов фърнас. Тук доста добре се справя Headhunter в защита. Да видим обаче дали ще осигури и победата. Антуан води във времения резултат с 1-0. Така. Естествено, че както предположихме и тук ще се решават нещата с Poison-и. Обаче този път предимство от страната на Headhunter. Обърнаха се нещата. Някакси Антуан не можа да измъкне във втората битка същото представяне, за да може да контролира нещата със своите Poison-и. Сега това предимство принадлежи на Headhunter. Айде, Електро срещу Елетко. Електко. Епична битка. Най-бавната битка в Clash Royale, скъпи приятели, е Ice Wizard срещу Ice Wizard. Ти направо може да брада ти порасне да пукнеш, докато двамата се унищожат. Едвам, фризват се наново. Пълен смях са. Електро срещу Електро стават по-бързи нещата, като чили. Пак има това леко забавене и тоя фриз. За да разслаби как сме, действаме тук. Имаме мощен плейоф на A1 Gaming Лигата по Clash Royale, както виждаш. И нещата тук са на път да поприключват вече, като гледам. 586 здраве имаме на кулата. Антуан трябва да измисли нещо от другата страна, според мен. В ляво някаква изненадваща атака, която... Качили съм пророк. Точно това ще я кажа, че му трябва изненада, ако иска да спечели тази битка. Обаче Електорто... Добре, че го спря на време, защото ако беше докопал още едно квадратче и щеше да ударя кулата. Както казахме, изненадващата атака отляво даде резултат. Половината кула няма, обаче дали не дойде прекалено късно за Антуан. И сега отново контрол е оставен при Headhunter. Имаме и една пека, с която той трябва да се справи отляво. О, пеката там ще е доста сериозна. Нещата приключи, хора. А, не! Голем точно на време.
Обаче това е само отлагане на неизбежното, ако питате мен. Защото нещата са ясни. Ето го. Ей, Рам Райдъра за малко. Там имаме Poison. На 154 остава кулата, така че и трябва още един Poison. Мисля, че ще е достатъчно с целия демидж. О, ако не предприеме мерки, бързо ще завършат равно и ще трябва да преиграват. И ще преиграваме тук. Не, Poison точно. Накрая имаме дроу. Имаме дроу. Във втората битка не можаха да излъчат победител. И ще трябва да преиграват. Интересно. Драв. Драу. Айде. Ще го направим кирилизирано. Пускай е. Така, дебелите пръсти върху малката клавиатура на таблета, така се случват нещата, особено когато е портретен режим. Но, тук нещата станаха интересни, защото Антуан води с 1-0. Във втория матч завършиха 0-0. Да видиме. Кира имаше Poison или не преброих правилно, пише G. Дани. Ади напусна, защото той изгуби. Нямах. Така, Headhunter е готов. Чакаме Антуан да приеме. И продължаваме напред в сблъсъка. Така, започваме. Сега неочакваното равенство със сигурност малко ще ги е поизнервило и двамата ще предприемат по-рисковани неща в тази битка помежду им. Но залога е голям. И то е място на четвърфиналите в София на 23-ти. Имаме абсолютно същата декова. Защо не промениха нещо? Със сигурност и двамата щяха да играят еднакви декове. Един, ако беше променил някаква контра на другия, щеше да е ясно. Ето го първия Poison. И предполагам, че ще разчитат на същата стратегия и двамата. Дековете са адски балансирани. Няма да имаме някакви изненади, така че очакваме дълъг сблъсък, освен ако нещо не направят. За сега имаме съвсем леко предимство от страната на Headhunter. Да видим какво ще предприемат. О, не, имаме промяна. Антуан смени. Сега ще е с друг дек. В началото изглеждаха напълно еднакви, но тук имаме промяна, хора. Обаче Headhunter си залага на неговия. Ха, Антуан мисля, че ще има пека тука и така предполагат. Не, хът е. Така. Тук ще е интересно да видим обаче кой е направил правилния избор. Ако този хът контрира добре неговия дек, ще е преимуществото изцяло от страната на Антуан, но да видим как ще се развие битката. Естествено, тя ще почне след една минута. Сега все още е съвсем леко опифане. Добре. Започва по 2 еликсира. Съвсем скоро ще очакваме вече масивните атаки. Флайнг машина крещи. Ето го фаербола, който беше нужен между другото на предния му дек. Втори хът. Тук нещата стават сериозни. Каква е последната карта от дека им? Сега на единия вече сме го виждали дека, но на другия какво е избрал? Пека, ще видим ли пека. Батъл рам. Дали е батъл рам от страната на Туан Паскалев? Нека видим. Така, втория хът излиза. И сега е момента на неговата офанзива. Четири барбериана се насочват към кулата от ляво. Дали обаче ще успее да направи някаква атака? Не, ще се защитава.
защита срещу Рам Райдера, там флайнг машините ще се избият. Отново предимство с използваните имаме тук. Малко да сменим ушите, че направо ме проглуши. Само от едната страна слушаме битката. Така, пеката е ясно. Имаме Рам Райдер там, който със сигурност ще удари поне един път, даже повече. И тук нещата са ясни. Headhunter е на път да спечели и да изравни едно на едно. Освен ако Антуан не измисли някаква страшна атака в рамките на минута и 30, но и защити своята кула отляво. Ето го батъл рама. Така. Сериозната армия от лявата страна на Антуан беше спряна сравнително бързо, а там продължават пойзаните. Определено тази битка ще бъде решена с пойзани отново. И е флайнг машина. Бум! Едно на едно. Временен резултат. Ще има четвърти матч помежду им. Сега сигурно новите се питат защо четвърти. Защото хора втория си го завършиха наравно. Не можаха да излучат победител. Така, временният резултат е едно на едно. Дани е тук, Владимир тук ли е? Аз си проверявам. Тук си има подкрепа. Така, Headhunter дава своя friendly battle request. Да видим, ето го и... що Иво приема? Иво по погрешка прие. И при второ нарушение ще бъде дисквалифициран. Дано поне се усетят да оставят. Добре, усетиха се. Предупреждението на Иво стои обаче. Стават грешки, затова е предупреждение. При второ обаче ще го дисквалифицираме от турнира. Изчакваме Headhunter да се освободи от тази битка, която е грешно приета. Владимир и Джидани са тука. След това са Keep Calm и Росен 316. Чакай да напишем да не се объркат. Но мисля, че ще ги прискочим. Няма да казвам кой е след това. Ако са на лайва, са чули. Така, едно на едно. Няма нищо, Иво. Гледай обаче да не се повтаря, да не забавяме системата. Headhunter и Антуан. Така, 30 секунди им давам. Те са почнали ли? Кога пък приеха битката? Мале, аз тотално докато гледам там деко е работи.
Те са почнали, бе, хора. Не, много съм заспал нещо днес. Я един какво се случва. Мале, таблета ми е направо загряло мощно 2 часа битки нон-стоп на Рояла. Наблюдаваме така. Едно на едно, времен резултат. Антуан срещу Headhunter. Обърках се, мислих, че не са почнали, но стават такива грешки. Пропуснал съм го в суматохата в чата с грешно приятите битки. Да видим какво обаче са подготвили. Оп, тук имаме Royal. Антуан е избрал сигурната досадна карта. Имаме промени от страната на Headhunter, така че изцяло два нови различни дека имаме. Кой ще бъде? Добре, Мега Найт скача там. И Headhunter ще... А не, всъщност имаме и долу доста демидж, така че са горе-долу наравно нещата. Досадният Royal Giant си е взел неговото, както се казва, отчупил от кулата. Едно на едно, доста е заложено тук, така че трябва да внимават и двамата. Победителят си взима мястото на четвърфиналите в София на 23 март. Така че трябва да са внимателни и трябва да гледат всяка ситуация. За сега единствените битки, които са приключили в два мача, са на Иван и Doggy Games, и BMW Alpina и Никола. От там нататък всичко е едно на едно, едно на едно, едно на едно, включително и този мач. Следват G-Dani с Владимир, които ще играят също за четвъртфиналния мач, така че имаме още две битки, освен тази, която наблюдаваме в момента. Аз се стягам и започвам да наблюдавам още по-внимателно, защото сега става интересното. Вижте какво чудо се насочва към кулата долу на Headhunter. Трябва да се спира. Royal Giant отново ще си отчупи малко от нея. Но тук перфектен Lightning имаме. И нещата ще приключат. Дали обаче ще удари? О, не! Вижте как хубаво се възползва от рейджа на Lumberjack-а и така. Мисля, че нещата остават доста сериозни за Headhunter. Освен ако този Mega Knight там не направи някакъв брутален скок, който май ще на път да направи. И удари кулата точно накрая. Headhunter взима невероятна игра, хора. Наистина невероятна битка. Headhunter продължава напред и е вече шестият ни четвърт финалист. Така че записвам го него. Така, да видим сега G-Dani и Владимир. Вие сте... Да се готвят, keep calm. И Росен. Окей. Започваме с първата битка между тях. За момента, ако се чуете какво се случва, имаме финалистите, в смисъл те не са финалисти, финалисти са за плейофите, но те продължават напред всъщност към четвъртфиналите за 23-ти в София. Иван и Никола 11, това ще са мачовете. Lost Future срещу Иво. Headhunter, който преди малко се класира, ще се изправи срещу един от двамата тук, които наблюдавате в момента, или G-Dani, или Lost Future. А след тях имаме Keep Calm и Росен, който ще е последният матч за тази вечер, защото LD, Storm и Kenny S играха втори матч. Трябваше, наложи се LD Storm да имаше ангажимент момчето, затова го пуснахме да играе. Така, да видим сега какво са подготвили двамата. G-Dani, много познат играч. Владимир го видяхме във всичките 4 квалификации, даже или 4 или 3 квалификации. Сериозен претендент, но да видим дали опитният G-Dani няма да се справи с него бързо. Виждаме и тук един електро, който ще направи. А, един само, мисля, че два ще успее. Така, чао, Слави, чао, чао. А всички, които ни гледат в момента на живо,
Вече сме на път да поприключваме плейофите на А1, свързани с Clash Royale. Следващата фаза са финалите на 23 март в София. Зала 3 ще има доста интересни изненади, свързани с Fortnite и с някои други игри, но ги пазим още в тайна, за да ви държим под напрежение. Това, което вие трябва да знаете, е, че билетите са ограничени и са само 5 лева, така че бързо ще свършат. Ако искате да дойдете, заповядайте, купете си билетче от билетен център на НДК, Event Team и бензиностанция OMV. Така че ние се съсредоточаваме сега в битките, защото става най-интересно. Някои си лягат вече, лека и от мене. Чао ви и ще се видим на 23-ти от София, евентуално свързани с Clash Royale. Пък ще гледате The Clashers и The Clashers Gaming, там ще има клипове почти всеки ден, днеска нямаш. Просто не мога спомня с всичко. Така, Слави Левски или ЦСКА, Ботев Пловдив? Ще съм от Пловдив. Така. О, тук имаме вече 1-0 за кулите при G-Dani. Да видим обаче дали тук ще се изравнат и да. 1-1. Как избираш играчите, които да играят в клана? От бракет. G-Dani тук сериозно. Опасна работа се случва горе в King Tower му. 1350, трябва да вземе сериозни мерки. Тук нова лава обаче имаме отдясно. Битката е напечена. Лава пъпс. Ще падне ли под 1000? Там голема му ще бъде спрян. Много, много напрегната ситуация в момента за G-Dani, чиято кула остава на 1044 и нова лава ще атакува от лявата, от дясната страна. Естествено, Владимир съсредоточава всички... О, тук имаше обаче един много, много лош клоун, който нищо чудно да му коства и играта. Защото голема... Ау, удари точно където трябва, като се пръсна, направи своя демидж. 950 и сега като че ли нещата леко се пообърнаха и се изравниха. Напрегната битка, лавата тръгва в ляво. G-Dani отново играе надолу със своя Lumberjack. Който обаче ще бъде спрян точно преди да удари, но все пак poison damage имаме на кулата. Добре, дръпна тук електрото, което беше малко опасно. Много, много напрегната ситуация в момента. Единия си пази King Tower, другия Princess Tower, обаче нов голем имаме тук. И да, там имаме две лави. Също опасна ситуация, защото сега и двете ще се пръснат. G-Dani обаче използва своя Poison. 324, 59 имаме долу. И good game. Кална битка, браво. Браво на G-Dani за тази победа. Много, много напрегнат матч. Ето такива матчове гледаме в плейофите, скъпи приятели. За това са тези турнири. Наистина страхотни битки. Евала на G-Dani за тази победа, между другото. Запази самообладание, въпреки това, което се случи горе на King Tower му и успя да обърне. Браво. Така. Очакваме втората битка помежду им. Потнам. Втората битка. Вече Владимир е готов и е дал своя реквест да се готвят Keep Calm и Росен. Хайде да ми пишем за всеки случай. Така, докато го напиша, те вече започнаха, така че пускаме директно втората битка. 1-0, временния резултат за G-Dani. Сега имаме промяна тук в декулата. Тук отново ще напрегнато, скъпи приятели.
Royal Ghostchen. Така. Започва същинската част от битките, скъпи приятели. И от дясно нещата стават малко сериозни за кулата. Да видим тази пък ще бъде спряна там. Но да видим лавата какво ще успее да направи. Не, имаме електро, ясно. Да видим сега кой кого. Владимир се нуждае от победа, ако иска да влезне в трети матч помежду им и да има шанс изобщо да се класира. Докато при Джидани нещата са доста по-лежебни, на него му трябва една победа и продължава напред. За сега и предимството е от страната на Дани. Защото има доста повече демедж горе в дясно. В ляво също не е малко. Така че да видим какво ще предприеме той. Започва и овертайма, има 3 минути да излъчат победител. 1 на 0 е временното класиране, ако се чудите. Класиране, в смисъл временния резултат. Така. Good game тук вече. И Джидани напредва и в двата лейна. Ясно е какво ще се случи, затова написа и този good game. И ясно, че тук Джидани взима втора победа и продължава напред. Браво на него, ще се видим в София. Записвам си го тук. Той ще се изправи срещу Headhunter в София на 23-ти. И сега, скъпи приятели, влизаме в в последният ни матч от 8-ми на финалите. И пишеме тук ГГ. Тук на Mind Game те бих. Добре. Keep calm. Росен, вие сте. Г, Дани, ще се видим в София. Така, изчакваме малко време за Джидани. О, Джидани, глупости говоря. За Keep calm и Росен да се появят. През това време аз ще си отида си налея малко вода, защото тотално пресъхнах и ще се видим само след малко. Каним те на най-епичната битка. Виж на живо финалните срещи от А1 Gaming League сезон 1. Оспорвани битки. Хиляди участници, един шампион. 23 март НДК. Вземи билет сега на А1 Gaming BG. И така, връщаме се обратно на линия, защото Росен 316 започна срещу Lost Future. Отново погрешен избор. Затова хайде да се бият и да приключват Lost Future, и той е с предупреждение. Отбелязвам се, и Иво и Lost Future са с предупреждение. Така. Пише му, че е с предупреждение. И изчакваме Keep Calm. Затова предупреждаваме, че такива ситуации се наказват грубо.
защото бавят играта. Така, при следващо нарушение на Lost Future ще бъде дисквалифициран от битката. Също важи и за Иво. Така. Keep Calm дава своя request. Чакаме Росен да приеме и започва последният осмина финал от днешната програма на плейофите. Има някаква раздора, нарочно го направи. Ма той не си игра дековете така или иначе. Не видях дали си изигра някой от дековете или поне да. Станало му е ясно с какъв дек, но може да го смени. Lost Future е с предупреждение. Кикваме на второ. Въжи всъщност от тук нататък. Чакайте, че искам да запиша. Така, двамата започнаха. Пускаме да гледаме какво се прави. Предупреждението е много основателно и Росен е прав, защото така може да излезе дека, който е избрал. Затова се и наказват грубо тези грешни приемания. Не може обаче да накажем от първия път, защото така наистина, ако някой е допуснал грешка, ще бъде дисквалифициран. Стават такива. Аз лично съм приемал 4-5 пъти поне битките на такива важни турнири, и то примерно на полуфинали, без да искам, и съответно знам, че стават грешки, затова тук правилото е 2. При 2 пъти нарушение отиват на дисквалификация. За сега, от тук нататък, Lost Future и Иво са с жълт картон и ако направят нещо такова в един от следващите кръгове, са с директна дисквалификация. Затова да внимават, не е правилно да се прави, а и не знам какво търсят още в клана, могат да гледат лайвстрима, също се наблюдават битките. Но те си знаят, ние не можем да им се месим. Та така, скъпи приятели, след тази кратка пауза и ситуация, вие наблюдавате последният осмина финален матч от сблъсъка тук тази вечер, които са плейофите на сезон 1 на A1 Gaming Лигата. Следващия кръг, който е четвърт финалите, ще се проведе на живо на 23 март в София, зала 3 на НДК. Билетите са вече в продажба, само 5 кинта струват, така че действайте на изчерпване са, да ви кажа аз честно, така че резервирайте си свое и бъдете сигурни, че имате, защото може да свърша така. Не е играя от година, ама заради слави. Мерси за подкрепата, между другото, че сте тук и гледате. Рояла, да, може би не е в апогея си, обаче остава една игричка, която е фън и за такива турнири е просто перфектна. Сега чакаме да видим Brawl Stars какво ще измислят тук към компетитив и турнири и e-sports. Така. Я да видим сега кой кого. Така. Тук отиваме вече в овертайма. Като гледам, Росен не си промени дека.
Продължава офанзивата на Keep Calm и има съвсем леко предимство като чили от страната на Росен. Да видим какъв ще бъде неговия отговор. От дясната страна този път имаме Royal Giant, който е издърпан и спрян. Росен не предпочита да направи промяна по дека си, игра с него. Отново офанзива с Royal Giant. Честит 3 март на патерици, да си жив и здрав, и ти да си жив и здрав, националния ни празник 3 март. Бъдете горди българи! Да видим обаче сега тези българи тук, които се изправят един срещу друг, дали ще излъчат победител скоро, защото има само минута и 20 секунди до края на матча. За сега предимството от страната на Keep Calm, който играе също с Royal Giant Deck. Да видим Росен какво ще предприеме обаче. Слави, гледам стрима от началото. Браво, ти си истински клашър. 2 часа и 15 минути стримаме вече. Последният матч, между другото, следващия кръг, повтарям го постоянно, е 23 март в София на живо. Да видим какво ще измислят двамата. 45 секунди до края. Ето го Royal Giant. Keep Calm ще пробва своята офанзива. Имаме и Fireball, 407, 30 секунди до края. Royal Giant не успя да удари, но пък Fireball го направи. Сблъсъка е напрегнат, усеща се, че е напрегнат. Нов Royal Giant обаче много готин, тук Lightning имаме от Росен. Ще успее ли да направи един? Успя, ето го и Fireball. И тук имаме 1 на 0 за Keep Calm. Отбелязваме победата. Да видим какъв ще е отговора на Росен. Така. Изчакваме двамата да направят своите промени по дековете. А вие, скъпи приятели, не забравяйте да последвате едно във Facebook и в YouTube. Там ще се качат последни новини, ще разберете и какви са челенджите, които готвим с другите игри на 23 март. Абе, ще е интересно, като цяло доста интересно събитие, така че заповядайте там. Росен е готов междувременно и изчакваме Keep Calm да приеме. Готово, прави го и пускаме да наблюдаваме. Стискаме палци, успех и късмет на двамата им пожелавам. За сега предимството обаче е на страната на Keep Calm, който успя да си вземе първата битка. Да видим сега какво са подготвили двамата. Ще имаме изчакване. Едно от любимите ми неща. Не, Keep Calm не дочака. И започва битката с пълна сила. Да видим какво е предприял тук Росен, защото той се нуждае от задължителна победа, ако иска да има шанс за трети матч. Докато Keep Calm играе със своя познат дек с Royal Giant, който ще удари там поне 3 пъти. Да не кажа и 4, 3. Ред на Росен с неговия Royal Giant сега. Тук имаме гардс обаче, които ще го контрат. Извинявам се. Така, размениха се по един Royal Giant и виждате демеджа на кулите е абсолютно еднакъв. Така че са в центъра на своята игра. Единия има Tombstone, другия има Furnace. Интересни битки. Така.
продължава своята атака, обаче Keep Calm със своите фаерболи и Royal Giant. Това ма стратегията. От другата страна този път обаче, защо не предприе своята атака отляво, не знам. Тук бързо ще бъде спрян от Росен. Royal Giant срещу Royal Giant, от двата лейна тръгва. Файрбол на Keep Calm действа директно срещу кулата. Той е разчитан на това нещо. Докато от другата страна Royal Giant на Росен е спрян. Отдясно обаче той ще направи доста демидж. И още един удар. Мисля, че три удара успя да удари. Три удара успя да удари. Супер. Продължава битката между двамата в пълни сили. Тук дръпна успешно. Обаче пък... Нов Royal Giant, този път от другата страна. Росен се опитва по всякакъв начин да измъкне победа от тази битка. Остават 2 минути и половина. ...1200 на 1300, обаче от дясната страна 904 само. Кой кого ще излъже? Тук е игра на нерви, приблизителни декове. И двата дека имат контри, и двата дека имат еднакви атаки. Кой обаче ще успее да излъже другия? Тук се въпроса. Сега, нов фаербол, обаче този път в център, няма да удали кулата. Ето го и Royal Giant от страната на Росен. Обаче е привлечен от Фърнас. Другата страна, от същата същност, играят и Royal Giant на Keep Calm. 450. И отново победа. Keep Calm взима тази битка, скъпи приятели. 2-0 срещу Росен 3-16 и той продължава напред.